Най-вкусната и ефтина тортия от прясно набрани природни зеленчуци. За да си направите тази бърза, вкусна и лесна рецепта, трябва да отидете сред природата да си наберете коприва и лапът. Измийте ги добре и ги нарежете. В подходяща купа добавете 120 грама брашно от нахут, една чайна лъжичка сол и 120 мл вода. Разбъркайте добре сместа и добавете към нея една шепа нарязан лапът, една шепа нарязана коприва и един настърган картоф. Разбъркайте добре да се смесят всички съставки. През това време сложете на котлона един тиган с малко зехтин да загрее. Сипете сместа. Печете на бавен огън от едната страна до готовност. Обърнете, опечете от другата страна. Оставете да изстине върху дъска. Нарежете и се насладете с сос по ваш вкус и предпочитание. Ако ви е харесала рецептата, запазете, коментирайте и споделете.